Вейт хора, аз съм Gamer789 и играем на Clash Royale, първи епизод от новия ми акаунт на лаптопа. Само видя всичко ли записва, да записва и я играем на компютър от BlueStacks. Сега отваряме, изиграх първата, така ми се наложи. Кой е това? Нещо спечели? Нещо BlueStacks краш. Реклама. Да. Ще апгрейднем стрелите и найта. Мали, колко карти имаме да печелим? Надявам се, звукът да не е много силен. Изчакайте да видя колко е силен. Ой, малко ще го намаля. Не, малко ще... малко... Така ще го намаля. Така. В коментарите пишете, ако не се чува добре или твърде силно се чува. Знам много добре как се играе. Оф! По-бързо да извършим тренировките, да изиграем една-две битки. Защото нямам много време, имам работа. Да ги минаваме по-бързо. Променили са тренинга от старото време на Clash Royale. Къде го пуснах? Изплъзна ми се мишката. О, този има епик. Ще видим коя ще ни спадне. Сега тук сигурно мускитарка ще ни спадне. Или мини пековица. Мускитарка. Апгрейдваме бомбара. Цъкаме, за да не излиза. Сега да видим епик картата, която ще ми дойде. Хайде да я видим. И Baby Dragon. Може и под... става. Яка карта е. Надяваме се скоро да ни... Ще видим кога ще ни спадне Magical Chest-а. Baby Dragon. Товато. Бомбера. Аз имам един акаунт 8 арена и един 6-та. Ама те са ми от телефон и от таблет, пък нямам много място
няма място за снимане на клипове. И не мисля, че ще е толкова интересно да снимам на нещо, което вече съм го играл много време на него. Аз в единия си профил от този 8 арена имам 7 легендарки. Не, ами... Ще се кажете както в Майнкрафт се казвам. Зорак. Не знам откъде ми е хрумнало, но просто ми харесва да се казвам Аватар Зорак. Baby Dragon. И затова и от този акаунт ще се казвам така, защото вече имам един акаунт Gamer789 и един Warlord BG. Защо удари първа бомба? Айде. Ами хора, минахме тренингите. Остинва чест. Окей. Комплейтнахме всичко. Няма да си хача джемовете. Ще си ги пазя. Хайде ще си купя един джаянт. И две такива. Вече имаме гоблинчета и сме втори левел. Супер. Така, да апгрейднем и найта трети. Гоблинчетата няма да ги слагам, аз в принцип не ги използвам много. От Gamer789, който е 8 арена, легендарките ми са Lava Hound, Ice Wizard, Miner втори левел, Sparky, Princess втори, Lumberjack и Night Witch. Майце това. Само вида за клан, вече може. Видите нашия клан. Колко тя имаш? Не. 2000 тя имам. Поне. Иначе влизам доста по-късно. Къде ми е акаунта другия? Ето го, Gamer789. Това ми е дека. И другия е доста по-надолу. Ето го, Warlord. Ще видим този доколко ще го развием. Само видя колко време е станал клипа. 9 минути. Ами ще изиграем една-две битки и ще спираме клипа. Защото, както казах, имам работа малка. Айде.
GG. Ако вървят така бързо битките, може да съберем крайно често. Да има луича. Вече имаме 30. What? Извинявай, ама това е знак, че се предаваш от играта. Брат. Разбирам те. Еми, това ще е пак easy win. Няма да е минала и една минута. Айде един... Не! Хайде бе. Оф, къде го пуснах? Ай, всичко се свърши по-бързо, че тази игра ме забави. Чаквах да е по-бързо. Еми GG. Втората битка. Golden Chest, супер. Айде бе. Оу, той има мини пековицата. Тази игра може да не е easy. Като предишната и по предишната. Хайде, два удара. Този не е толкова зле. Хайде не. Ще пуснем един Giant. Не. Не, това беше голяма идиотщина. Да виждам, да не се излагаме. Хайде, не. Той какво е правил? Той много добре дефендва. Не бе! Не.
Yes! Ми хора, още една батълка ще изиграем. Предполагам, това ще е всичко. Това да не е толкова силно, този да го вземем на 3. Утре има скелетон армии. В тази игра май ще правим едно пустване. Айде да последната игра поне не я губим. Викам. Не! Сме равни! Yes, но не сме равни. Стоя, че ако ме беше бил... Еми хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесва. Ако е така, дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала ми и благодаря ви, че гледахте. Аз бях Gamer789 и ще се видим в следващия епизод.